След разследване на нова, данъчните започват проверка на къщите и колите на джебчиите, които държат бизнеса с крадени пари. В серия репортажи ви показахме лицата и имотите на тези, които от години бъркат в чуждите портфейли. Сега автора на разследването Вероника Димитрова е в студиото. Рони, каква беше реакцията на властта и какво последва след това разследване? Добър вечер. Дни след излъчването на разследването, институциите най-накрая се задействаха, но не всички. Данъчните решиха все пак да проверят дали доходите на нашите герои отговарят на луксозния им живот. Според статистиката, от началото на тази година, джебчийските кражби са близо 800. Обикновено престъплението се води маловажно и рядко се образуват дела. По данни на МВР, българските джебчийки гастролират в цяла Европа и могат да си изкарат между 1000 и 2000 евро на ден. Те са Илиеви, Бакови и Йорданови. Държат бизнеса с крадени пари. Панел на ръчен трилеж в отринат. Това е професия. Нашата цивили, традицията от 100 години, 150 години е така. Не се научи, че на улицата. Те ги бият, тървозат ги, не иска да краде. Децата джипчийки попадат в полицейските сводки от 6 годишни, а до навършване на пълнолетие трупат богато криминално досие. Рекордът у нас държи бившата снаха на Илиеви от Костинброд. Чак ми е неудобно да ги кажа, 162. Примерно на 25-30 години, 5 регистрации. Значи много е добра. Може да е грозно, може всякакво, но да може да носи. Как момичета с стотици засечени джипчийски кражби са на свобода? Те очевидно, че вършат такива древни наглед джебчийски кражби през много голям период от време. В голям брой от досъдебните производства или прокурорските преписки са мотивирали прокурора да постанови отказ да се образува досъдебно производство. Било поради малозначителност на самото деяние, било поради непълнолетната възраст. Клановете, които държат бизнеса, живеят луксозно, официално с пари от строителство. Вие знаете ли на кого не имате свобод тази къща? Други въпроси имате ли? Вие какво мислите, че променя като отида да видя къщата, къде те живеят? Те са достатъчно изпечени тези хора, за да, нали, да кажат, че тази къща не е тяхна, на някой друг чужбина. Най-арогантните случаи, ако ми позволите подобно сравнение, са именно такива. Имущество, което се вижда, което създава впечатление на околните, на съгражданите и на съселените, но то документално не съществува. Какви пари се строи такава къща? Какво се строи да те къща? Да, ти. Двама от фамилиите на джебчийките са проверявани от данъчните, като са установени несъответствия в доходите. Другите тепърва ще бъдат проверени. Колегите ревизори преценяват каква част от тези хора за тях има данни за необяснимо богатство и евентуално потенциал за извършване на ревизии. Дори осъдени или със собствени имоти, крадците не са застрашени от конфискация, защото престъплението е изглежда дребно и евтино. Депутатите първо ще инициират промени в закона. Според нас е налице възможна квалификация като организирана престъпна група. Докато промените не влязат в сила, джебчийките ще продължат да гастролират по света и у нас, без наказание.